на България, след което тя вече никога повече не става българска в рамките на Първото българско царство. На времето се занимавахте много с Перник, понеже говорим за крепости. Мен ми си, все на тая любимата ми тема, искам да я почувъркаме малко. Перник отговаря на всички критерии, нали, на един от културно-историческите обекти, които трябва да бъде възстановен. Е, оправили си телефонните някъде. После ще ви питам за Перник. Алло? Здравейте, чувате ме? Здравейте, да, говорете. Обадя се Цветан Смионов. Много следя вашето предаване отдавна и винаги ми е било много интересно. Искам да задам няколко въпроса. На първо място, знаете ли къде се намира западната порта на Софийската крепост? Старата Сердикийска крепост. Да. Защо този обект, който се намира в абсолютния център на София, не е разработен по никакъв начин и от 20-30 години може би тъне в окуци, растителност, всякакви такива неща. Добре, и ще ви отговорим. На второ място, вие говорихте за реставрацията на исторически обекти. На мен имам някаква идея. Знаем Плиска в какво състояние се намира в момента, как е започнато реставрация още по времето на социализма. Не би ли било по-удачно, тъй като има място достатъчно около Плиска, в съседство с парцелите, които са останали исторически там, да се изгради това, което е било. Тоест, хем да се запази това, което е в момента, хем да може да се покаже това, което е било преди това. Добре. Благодаря ви много. Нека да чуем и втория зрител. Здравейте, господин Димитров. Здравейте. Георги Иванов от Казанлък се обажда. Познах ви. Здравям и вашия чудесен и изключителен гост, господин Овчаров, с който съм имал щастието да разговарям лично в Казанлък преди няколко години. Сега, господин Димитров, имам два кратки въпроса, но само първо да ви кажа, тъй като говорите за норвежкия посланник, той в момента е на посещение в Казанлък. Аз го казах. Вие вероятно сте се включили по-късно. Долината на Тракийските царея. Преди няколко седмици беше пък американският посланник с господин Чубанов от долината на Тракийските царея. Да попитам господин Чубанов, господин Овчаров, какво ще каже за рекламата на нашите екологически ценности, в книжки, филми, какво мисли той по този въпрос. И ще бъде много хубаво, ако наистина утре повече софиянци, пък и повече българи посетят храма Свети Александър Невски, тъй като утре се навършват 747 години от смъртта на Александър Невски. Той умира на 14 ноември 1263 година. Да сте живи и здрави! И ви! И така, западната порта на крепостта Сердика, Средец. Аз мисля, че в рамките на големите на строежа на метрото сега се прави много за останките на Сердика, включително. Тя е разкрита и западната порта. Действително е в много тежко състояние, много бързо. Това е до католическата, новата католическа църква. Преди няколко години аз правих по една моя предаване, което водих в една друга телевизия. Там специален филм. Беше разчистена на този момент. Обаче систематично тя се затлачва и това действително трябва да бъде един от проблемите на столицата. Да, аз съм гледал по изкупа на долу. Колкото знам тогава, католическата църква, като се строеше още, едно от така условията беше тя да поддържа този паметник, но нещо май не го поддържа както трябва. Сега, по другия въпрос, много важен той е за Плиска. Аз това искам да кажа, само че искам да дам пример не с Плиска, с Преслав. Преслав, да. Там има също. Вие имахте някакъв проект, който имаше май не проект, го одобрен. Което, обаче, за съжаление, не беше одобрен и съм много недоволен от това нещо, защото това беше именно възможността в централната част на Преслав, говорим за 6-те основни сгради, двете базилики, нашата, нали, с която с баща ме разкрихме преди време, и на Маргарита Ваклинова съседната, 47 метрови базилики от 10 век, нали, това, такова нещо няма никъде в Европа, и царските апартаменти, трябваше да бъдат леко реставрирани. А в съседство да се направи едно към 10 макет, който да отрази, т.е. да покаже цялост, нали, възстановката на този център. За съжаление, там ни писаха ново строителство и не знам какво си, защото не е разрешено ново строителство по тях, но така или иначе проектът за сега пропада. Ето това е начинът, по който могат на много места да бъдат показани и Плиска, и Преслав, без да отиваме към тази иначе малко вече бутафорна възстановка, ако ги дигнем изцяло. Бутафорна е, от стъклени тухли и пластмаса. Така че това е моето мнение. Аз смятам, че това е един начин, който страни могат да бъдат възстановявани нещата. За Севтополи също има подобна, нали, идея. Не да се прави това скъпо струва.
и честно казано, реализирано вътре в езовир Коприка, от Сталин да се възстанови, нали, частично. Точно, това предлагах и аз. Сега, историческата реклама. Рекламата. Много, много хубав въпрос на Георги Иванов. Знаем, това всички си го говорим, че рекламата на България напълно е достатъчна. Другият въпрос е, че няма какво да рекламираме. Тоест, нямаме паметници, разбира се, но нямаме завършени паметници и ние не можем да привлечем туристи от Австралия, пък да им кажем до година ще направим или обект. И все пак в един не се върмоше рекламират църквите. Ти много добре знаеш, че рекламата за сега до голяма степен лежи на плещите на такива хора като мен и тебе. Каквото ние направим, това е. А иначе, ето сега, италианският проект, който беше спечелен или реализиран за рекламата на България, не си спомням вече колко милиона лева отидоха в него, но той още не е стартирал. И през септември месец във Варна имаше една среща, на която италианският посланник доста остро се изказа какво става. Добре, направихме го като проект, но това трябва бавни, да се прави. Бавни сме, това е факт. Това трябва да се прави. Така че рекламата действително е нещо, което много ни куца. Всеки от нас знае какво, как рекламират България, страната си, Гърция или Турция. Това нещо трябва да бъде направено. Агресивно и с много пари. Да. Нека да чуем други двама зрители. Ало? Ало, добър ден. Добър ден. Трябва съм Антонина Михайлова, от София съм. Безкрайно ви се възхищавам и ви поздравявам за усилията. Винаги след предаването ви само да кажа нещо много важно. В Автопулския залив видях едни камъни, които ми заприличаха на фризове от гръцки храм, но не съм специалист. Просто ми се стори кощунствено да бъдат изхвърлени в Автопулския залив до пристанището. В центъра, предполагам, има археологически обекти, но те не се разработват и така се разхищават неща, които биха възторгнали света, ако може да ги види. Благодаря. Нека да чуем друг зрител. Ало? Добър ден. Добър ден. Стил от Бургас съм. Да. Искам да попитам, имаше на времето едни разкопки в село Дедълт. Какво е тяхната съдба? Нищо не се е открил или няма никакъв интерес към тях? Добре. Сега, за Ахтополския залия, за Дедълт вие, ако искате. Ахтопол, ако нещо познавам добре на този свят, това е Ахтополския залив, тъй като съм леко водолаз, той е сравнително малък, изръшкал съм го на длъжина шир. Ахтополския залив има остатъците от една средновековна кула. Е близо до брега и се вижда, може да се снима, но уверявам ви, останки от фризове, колони и такива работи няма. Знам, че има едно нещо, което се нарича археологическа болест и не специалист обикновено вижда някои неща. А да, в Ахтополския залив имаше и две турски оръдия от 18 век, но ги изкарахме и сега са в музея. Така че няма там. Аз не вярвам и да има, защото Ахтопол все пак е един сравнително по-малък град. Едва ли имало такива импозантни строежи. Макар че един храм, античен с колони, сигурно е имал. Село Дебелт, това е големия античен и средновековен град Дебелт. Деутум, както се казва. Действително изключително. Вашия институт го разкопава. Изключителен обект. Може би бъдещия директор Людмил Вагалински, той е там. Да, той е така, но той беше започнат още преди 25 години. Един научен сътрудник от Националния исторически музей. Бог да го прости. Бог да го прости, той е покойник. Стефан Дамянов. Стефан Дамянов, който действително сложи началото на това, направи база, която сега наскоро минавах. Оттам видях, че се разпада тая база. Дълги години той не беше работен и сега, доколкото разбирам, има някакви така идеи, но не знам дали има финансиране, което... Когато бях директор, давах по 10 000 лева годишно. Той там трябва да се работи с много средства. С много средства. Това е огромен град, грамаден град. Огромен град, така че 10 000 лева това е просто съвсем малко, нали, за такъв град. Така, вече увъргаха по едно лято, така, да, един месец поне. Мисля, че Дълтум има в него, или Дебълта, като го наречем все пак съвременното му име, има хляб в него, това е много близо до Бургас. Може да се върже като дестинации с Созопол, нали, съвсем директно с Несебро, другата страна. Даже преди две години имахме една презентация в Острава, заедно с областния управител на Бургас. И аз развих това, именно това беше моята работа. Какво може да направи около Бургас? Малко навлязох в твоята територия. И направих точно те близки... Няма феодални владения. Близките дестинации около Бургас, нали, които са, и съответно по-далечните вече, които може да и човек прямо до Казанлък или дори до Турция. Дело, вижте, Цоне Дражева от три последните години две много важни селища на територията на днешния Бургас. Добре известното от писмените източници Акве Калиден, да, или Терме през средновековието. Това е една крепост, постоянна от Русиян. Вътре са били минералните бани. Едни от най-прочутите света. Освен това, откри и кулата, която вероятно е дала името на Бургас.
на входа, да, на отока на Мандренското езеро. Грамадна кула, то е по-скоро малка крепост, отколкото така е, кула. Така е, тя е много интересен памет. И ето могат да си я възстановят бургазли, що не я възстановяват, и аз не знам. Там разкопките се свършили, остава се вдигнат 5-6 метра. Кулата е запазена на 5-6 метра височина. Вероятно, въпрос може да го задаваме абсолютно за всички. Не, там не би пречела на никой, да, децевик. На никого но, не но би това пречела. Е, между другото, говорим за... А, не можем на всички селата. Но малко цялата... селище, не може да искаме говорим много за, пари. Говорим за цялата докато страна. Докато Бургас, извинявайте, втория по големина град в страната, страна, по тук е един много важен въпрос, доход, който тези дни Чобанов постави, той, хубаво го постави този въпрос, за ролята на общините. Да. Значи, говорим за известна децентрализация, която трябва да имаме, за сметка на тая малко засилена централизация от последно време. Аз смятам, че общините действително трябва да бъдат натоварени с повече функции. Просто общините трябва действително да имат стимула да го... Еми. Значи тук от една страна морко и тоягат. От една страна трябва да имат стимул за това нещо, но да бъдат санкционирани, ако не си изпълняват задълженията. Разбира се, това е необходимо вече промяна в Закона за културното наследство, нали, който в момента се прави. Добре, ма дай да си кажем честно. Да речем един голям град, като Велико Търно, като Бургас, Варна, могат да се грижат за своите паметници, особено ако печелят да, нещо. Но какво би могло да направи малкото градче Плиска? Той е по-скоро село. Обявиха го за град. От съображение за престиж, нали, на нацията, че не може... Много добре знаем, че за тези неща са... Какво може да направим малкото градче, малкото гадама по законите на страната, то си е там, май че към община Нови Пазар, а не към Шум, община Шумен. Не, мисля, че Каспичан е там общината, но как Каспичан, да... не, ясно, не съм сигурен. Не, това вече са подробности. Естествено, че по-големите общини ще бъдат авторизирани в случая, нали, няма да бъдат някое село, нали, да си оправя, нали, там, ако има някаква важна крепост или град, какъв е него. Така че, модела, да речем. Да. Така че очевидно, че големите общини. Но аз говоря принципно, че действително общините трябва да получат и стимули. Делото не е в общината. И това са законови неща. Това трябва да стане, защото ние знаем, че според сега все още действащият закон, всичкото е държавно, в крайна сметка. Да, държавата трябва да поразпредели малко своите функции, да ги разхвърля към общините и да ги натовари, разбира се, с тези. Нека да чуем други двама сирикини. Ало? Отдавна искам да се. Ето, свързахте се. А отдавна исках да се свърша с вас. Ледя предаванията за всички, нали, които ги по телевизията показват. Давайте по-бързо. За дамаците, за крепостите. И искам да попитам госта, който много го уважавам за неговите, нали, това, което е изнаверил. Той прави ли в Смолен квартал Устово нагоре. По-нагоре има едно село Стража се казва и предполагам, че това е Стража някаква, носи името Стража. Някаква крепост ли е? И има един много добре запазен римски път с каменни булкови, който е много добре запазен и да, всички хората се знаят. Благодаря. 20 секунди останали, ми казва режисьора. Много бързо. Познавате ли района? Да отговорим на... Познавам го, все пак той е съседен на моя. Крепостите в Смолянско, айде ще кажа като цяло, са повече военни крепости, като Момчиловата крепост, която беше, нали, наскоро на европейския проект. Леко реставрирана. По принцип, човешкият живот над 800 метра по земя. Да. Това е доказано. Така че в случая това са военни стражеви крепости, които естествено имат своето значение, както и тези пътища, които действително в Добрите са. Благодаря ви. Благодаря и на вас, драги зрители. До скоро виждане следващата събота.